Здравейте хора, аз съм Теодор. Аз съм Ники. Днес ще играем Minecraft Bed Wars в Hypixel. Ще постараем да спечелим колкото се може повече игри. Не сме от най-добрите, но ще се постараем. Ще се върнем след започването на играта. Айде. Сини сме. За всички сини фенове. Добре. Отивам към диамантите. Умно. Я сега идвам само да запуша леглото. Да не е на главата. Ето ги нашите приятели. Смърт техната кожа. Кога събра достатъчно за той, бе? С какво те гръмнаха? С фарбол? Да. Аз имам фарбол. Аз умрях. Сега ще дойдат или... Няма да дойдат. Аре бе, мъж. И умре, нали? Не, уби го. Найс. Чакай да взема този диамант и да се връщам без... Какво да апгрейдвам? Шарпнеш ли искаш? Да, шарпнес. Главното. Чакай. Ти щупи ли им леглото, бе? Не успях, не. Sharpness Sword. Както винаги всичко обрати. Идват. Щупиха ни леглото, ли, бе? Не. Добре. Хайде, моля ти се. На нашето легло. Ама и зелените са там. Да ми дойдат. Лакомъце. Добре, взимам си нокбак стик. И ами, дропни ми всичкия ти голд, като... Проблема е, че нямам блокчета. Какъв е този меч, бе, бате? На едно сърце. Убили го? Айде, приключен. Бам. Бам. Как да го измисля? Той е пократителен, бе. Няма да сме алчни. Разбира се, за... Ще се стремим да оцелеем главно, защото 6 голд, интересно. 4 диаманта и един вкъщи 5. Златен си просто. Така, какво да взема? Няма да е шарп. Абе, не знам, Ще взема... Фук. Нямат легло вече. Браво, кажи ако ръшката. Какво да взема, бе? Майни.
Абе, тук мога да си дигам това, дето ми дропваше, дето дропва айран и тия работи, бе. Умре. Червения също умре обаче. Дадам ни протекшн. Добре. Така. Айде, бе. Така. И викам да тръгваме за емралди най-накрая. Че Да, само една секунда. той ни пушка. Не сме. Сме и то доста. И то е доста добър. Пази се. Той ти си Господ, така че... Вече го няма. Сега тръгваме за емралите. Трябва жълтите да ги атакуваме. Секунда, че взех 3 диаманта. Ще сложа и Браво, бе. глупости. Вземи ни протекшн, ако имаме. Аз взех. Даже ще взема още един. Добре. Ще взема още един протекшн. Протекшн 2. Чакай сега. Трябва ми айран. Си взема фаерболи. Добре, и тръгваме за емради. То в тая... Я ми дай айран, бе. Стой, върни се. Никакъв айран нямам. Целия го използвах. Къде? В тази част играта вече няма значение много дали имаме легло, така че... Ама аз съм много глупав. Защо? Крайно глупав. Що сам ще да се заревим? Защото си мисли на копчето. Ей го жълти. Чакай, нали знаеш, че не съм при тебе? Сега идвам. Той ме уби. Добре, няма да ходя тогава, защото взех още диаманти. Добре. Ще дигна шарпне си, марпне си. Знаеш какво дигам фърнеча? Добре. Някакво излишък. Добре са... Не, пак целия го използвах. За гапки и такива неща. Добре. Айде ходим. Дай. Айде, най-накрая. Айде, добре, айде. Така, първото нещо, което ще вземем с диамантите, емралдите са... Пак паднах. Нищо, ти отиди да вземеш емралди за гащи и такива неща. Леле, тук как мога да се убия някой. Жълтите са там. Тук има един емералд. Тук още един. Зависи изцяло за тебе са. Тия дали няма да дойдат. Абе споко, аз съм тук още. 3, 4, 5 даже. Те и да дойдат, какво с толкова? 6. Ще събера и за тебе. По 4 на човек. Не бе, не, ти си вземи диаманта на Бона. Тя колко пари е? Жълти. 6. Добре. Затова викам ти да си вземеш. 7. Чай сега аз как трябва да се върна тук с блокчета. Ладно. Ще взема туй. Добре. Идва за тебе. Махти се оттам, фаербол ще използвам. Давай. Не смея да дойде.
Чакай сега, дръж го, че стана опасно. Виждам. Аз нямам нищо. И да пусна TNT, нищо не мога да ни направи. Има стъкла. Перфектен си. Къде е ледна? А не. Не е леднал още. Много е глупав. Да, о, майко, с диамантите си. Диамантен армор. Загинах. Бой. Той диамантен армор се запазва споко. Бой. Бой. 2 пъти го хитнах още. Давай, че съм на едно сърце. Има два. Не. Край приключа. Аз умрях. Yes. Еми пак. Нищо. Тук няма нищо общо с блок MC. О, да. Защото тук дропва и много повече. Айтеми. Сега сме бели. Това мап хич не го харесвам. Някакъв много ми е странен. Така. Ето почнах пак да спидриджвам. Да, докато не паднеш. Сега ще бетонирам леглото на Макс. Този път това легло няма да бъде щупено, ако ще и папата да дойде да го чупи. Удариха ме с трава. Каръшко. Не бе, човек, не ги събирай. Ето ти. Мерси. В момента сглобявам Волтрон. Добре. Ето го те. Оставям 3 диаманта, тук още един за Шарплис. Добре, И викам да дойдеш с мене за сините. секунда да барикадирам леглото, че купих вече материала. Сега идвам. Ако искаш, стой, изчакай ме. Че ще тъмън ще тръгнете. Те вече ми таковат. Че за момент се обърхам, викам да щупиш. Как свърши, бе? Още малко. Убих едната, ма тя ме уби. Нищо. Какво се прави? Така. Сега да си купа меч, обувки. Идват, да знаеш. Купчета, секунда. Купчета. Идвам и аз. Идвай, че... Аз умрях. Ей, мене ме уби.
Откъде взема толкова силен меч, бе, човекът? Просто бързо цъка момчето. Може би. Да, чупи го. Аз чупи ли го? Не го е щупил, той ще ти каже ако го е щупил. Опита се, ама видео, разочаровах го малко. Момчето. Разочаровах го, Има... Сега ще сложа и улта така. За фана. Знаеш ли какво, защото верно тия раздразниха. Сега ще видят. Какво бе, какво ще Сега ще видят. Сега ще видиш. Идвам да ти помагам. Обаче... Сега. Отивам да видя диаманти. Че то съм го убил и ми е дропнал 3 диаманта. И тук може би има. Има три в честа. В момента имаме 9. Значи сега какво купувам? Sharpness, Protection. И ако искаш и форджа. Апгрейдни малко. Добре. Sharpness, Protection... Forge, не мога. Паднах нищо. Я, дай ми целият айрон, който имаш. Ти го взе. Защо? Абсолютно целият ми трябва. Мерси. Ти ми дай целият голд, който имаш. Ако ти снимам инвентара ми в момента, ще се очудиш. Нямаш голд, нали? Нищо нямам, освен лул. Не бе, не с лул, бе, трябва с такова. С недарно. Спокойно. Чакай. Май се усетих какво искам да направя. Да, бе, разбирам те. Искаш да направиш... Да няма бута. Не бе, не. Исках само лул, ама нищо. Имам колко? 2, 4, още 6 стака лул. За какво ми отида ера? Не, ако бях паднал тук, ще да се спукам да се смея. Стигнал една стена, ако искаш. Може и да си апгрейднем форджа, защото и за това ще ни е нужно. Добре, найс. Ама отпред стената да не е от лул. Отпред стената ще е... Не. От дърво я дигам. Те реално дори да дропнат бомба на той нещо. Не може, той има най-отдолу стъкло по принцип. Не само. Не сме бати тролерите. Заеде на контента. Да, верно. Мисъл... Схарчих един стак дърво. Аз изхарчих толкова айрон изцяло за лул О, и отиде. сега имам идея. И сега това цялото вътре, между лула и дървото ще го намажеме ще го напълним с вода. Оу, да. Water bucket, 2 голд. Купих 4 water bucket, обаче той идва. Май. Или не. Как сме? Откъде стреля педала? Слагай. Как сме да ми развали прекрасното чудо?
Да бе, не го е срам. Ръшкане, ръшкане. Бягай, бягай, бягай. Бе, ни дойде, аз имам още толкова. Да дойде, ти имаш, yes. О, имам идея, имам идея, имам идея. Сега ще виж какво ще му направя на това. Погледни са, гледай само. Пак ела, пак заповядай. А ти е залог. Ни червения ни гледа оттам. Не, ние сме големи тролери. Кой ни Айде, верно това да направим. Верно това да направим другата игра, искаш ли? Да бютваме стена ли? Да. И не съм. Обсидиан стена. Това е много трудно. Ники, брато, кой ни пусна да играем тази игра? Дай ми голда, дай си голда, дай си голда. Дропвам го, вземи. Не мога да плейсвам блокчета. Брато, кой ни пусна да играем тази игра? Ох, купи грешното блокче. Браво, бе. Нищо. Недарак. Малко ще бъде примесена стена. Гипс бетон. Ма ние сме големи тролери. Тук не мога да сложа блокчета. Добре, искам експлейн. Някой друг в BG YouTube прави ли такава стена? Абсолютно никой не е правил. Аз не съм чувал. И сега още едно ниво само едно. Само още едно. Сега ще купа още вода. Това е творение на изкуството. О! Ама... Приятелче. Еми тук стана гав. Нищо. Случва се и на най-добрите. Така... От 12 стъкало, знаеш колко ми остана? Колко? 22, моя грешка. Еми, това е положението. Не, никой няма да ни атакува в момента. Кой би? Голд, бързо голд. Чакай. Или аре отивам събера диамантите, то не имаше никой там. Дропнах ти го. Аз не съм там вече. Нищо. Да знаеш, че е там. Как само 3 диаманта, бе? Даже тук ще дигна стена. И сега трябва да си направим знаме. Трябва да убием зелените. Ей го зеления там. Къде е? В базата на светлосините. Ей, с диамантен им такова. Виж. Тъпо, дали им е тъпо? Купувам федър. Ако могат въобще да го намерят това. Това легло. Вярно е. Съмнявам се. Аз се зареждам с Fireball. Съмнявам, че те ще могат да стигнат до тук. Да скре ли водата за всеки случай? Не знам. Идват да знаеш. Откъде бе? Лека по лека идат. Нема се плашиш, купеле. Не! Много ли си смел?
Колко ли си смел? А? А? Мам. Отиде за У. Имам достатъчно вол, не се тревожи. И добре, и какво като го пусна? Ти ще ми брейкваш моста ли? Добре, брейквай си. Ние имаме една още по-брилянтна идея. Мами трябва. Каква? Сега ще виж. Не ме питай. Искам да изненадам. Той нашия строи. Нашия строи. Строи, идвай! Идвам, стой. Я се обърне. Това ме хареса. Само мога да кажа welcome, хабиби. И трябваше да си купа лък. Нищо. Човек. Покажи се. Не бе, Ники. Не, кочнах. Това е заради водата. Маля, аз тебе почнах да те бия. Ема ето то. Такова са. Ма той е още горе, печалята. Пия potion. Какъв инвиска ли? Инвиска, да. Май го виждам. Ние ще го видим как чупи. Много е тъп то. Ама и аз съм във. Не ви отрепи. Ма той... Его е. Убих. Умрех. Аз чупи ли не леглото? Не, щупиха да зелените леглото. Чакай, че той е тук. Щупи. Бързо. Не мога да направя нищо. Щупи го. Не. Много е глечава тази вода, ама той сега като му влезе ще умре. Как бяга? Ей, путаха, какво тикаш? Как скача толкова, бе? Полшунка. Добре, мани го. Мани го. Сега ще го сваля отгоре. Той мене весели. Той с диамантен меч. И пак може да умре. Дай на 2 сърце. Yes. Да, умре. Имаше емралди, найс. Емералд. Нищо, емралд. С 4 диаманта, хил съм го сложа. Ница трап съм го сложил. Не, няма и трап. Мисля, трап няма смисъл. Да, ма го сложих без да искам. Counter offensive трап, това не го знам. Alarm трап ти не ни трябва. Реално чакай да видя колко диаманти струва това. Той е Dragon Buff да вземеме. 5, трябват ни още 2. Ходиме да ги вземем. След тая велика китайска стена. Ма верно. Ай, ти си по спид бриджинга. Като имам легло. Верно, ни няма. Айде, ето. Най-много умирам. Ето стана. Абе, не е малко. 4 диаманта, следващия ида... ето го. 5 диаманта. Аз имам 3 така иначе.
А какво прави този драгон? Аз. Дава на другия отбор 2 дракона за ендгейма вместо един. Ага. Купуй. Unlocked. 3 диаманта, какво да си купа? Трябва сега събираме 8 за Protection. Или за гол, за форджа по-скоро. С какво ни? Емралди да си такова, емралди. Да, има лик. Ще са ни нужни доста диаманти. Така, фаерболи. Аз имам... Чай, ще тръгна към другите. Абе, ние сме много бавни с тебе, бе. То остана един червен. Да, бе, верно сме. Един. Чакай само да си взема такъв меч, Iron меч. Аз не съм с Iron, ще ходя до някаква друга база. А тук има 3-4 диаманта още. А там няма някъде 5 диаманта съм аз. Някъде да ходя. Аз си мислех, че се има много повече. Аз въобще не съм видял. Не бе, що така. Чакай бе. Отивам до... Падна ли? Не съм. За малко беше да падна. Това съм най-живото животно. Добре, всичко това е за тебе, аз имам до жълтите. Взимам си голда, да си взема така. И готепалки. Виждам го, той е на емралдите. Добре. Можем да го биеме, просто трябва двамата... някак си. Имам 5 фарбола, той ли ще ме плаши? Опа. Добре, той си падна. Лесна победа, хора. Това беше. Предлагам ви да се абонирате, да лайкнете това видео. Абсолютно безплатно е. И ще се видим, когато се видим.